Много работа. Много работа. Ето и банята почнахме. Школа я направихме. Супер. След някакво време ще я свършим. Оставам ще малко. Ето и прозореца, дами и господа. Малко е тъмно. И бани правим. Всичко правим. От основи до ключ. Ето сега ще ви покажа основното. ПВЦ-то. И тамана ще го правим. Стана малко ще я довършим. И тук има вътрешни ремонти. И тук ще го оправим. Има довършителни работи. Прозорците поставих. Тук ще го дограма поставих. И дограма поставих. Малко погледни. Ето виж как става работите. Ето има и мрежа. Това е една ръка, още една ръка ще мине. Ето прозорците да съм обърнал. Ето мога да погледнете как съм обърнал прозорците. Тоците съм пуснал. Тук ще има контакти.